Където и да сме по света, винаги се връщаме от дома. Добре дошли в България, момчета. Благодарим. Поздравления за невероятен успех. Благодарим. Днес сме на гости на In Essentials. Семейен бранд за био и натурална козметика. Както при нас, така и тук, децата продължават мечтите на родителите си. При нас, татко ни учеше да забиваме и да посрещаме. В In Essentials, Веси и Ники учат своите деца, че няма по-хубави билки от нашите. Когато родителите предадат топката към децата си, резултатът е успех. На 2024. Васил Велчев. Именно за това трите им деца учат в чужбина, след което се връщат и развиват бизнеса им от родния им град Панагюрище. Семейство Рачови започват с няколко декара земя. Днес In Essentials е в над 30 страни и е водещ лидер в биокозметиката. Ние с Мони вярваме в българското, в семейството. Затова се доверихме на In Essentials.